Димитър Ганев, политолог от социологическа агенция Галъп, гост в емисия България. Добър ден! Здравейте на вас, на вашите зрители. Обещахме на нашите зрители, че днес ще се опитаме да проследим и политическата нишка, освен да си говорим за Деня на будителите, така че смесваме двата разговора непрекъснато. Направи ни впечатление, докато подготвяхме предаването, тази пресконференция среднощна на българския премиер, в който той раздава и отнема градове. Иска ни се да попитаме знак за какво е това, когато един очевидно силен политик използва такава риторика. Вижте, това е едно ознаменуване на това, което се случи в последните две седмици в България, последните 10 дена даже. Говорим за налагането на един еднополосен модел в българския политически живот. Еднополосен модел в смисъл на който една партия, която доминира силно като обществена подкрепа, вече като властови позиции не само на централно, но и на местно ниво, един почти рекорден резултат, какъвто не сме виждали от 20 години, ако не се лъжа. Еднополосен модел за това е, защото имаме две партии, които се борят фактически за второто място, много отчетливо, и още няколко по-малки политически субекта, които определят своето поведение спрямо действията на тази партия. Типичен еднополосен модел. Имаме рекорден резултат, само че от гледна точка на в процентно съотношение. Всъщност, като брой гласове, не можем да говорим за рекорди, струва ми се. Не, в никакъв случай. Тоест, най-голямата партия, ще употребя едно клише, остава партията на негласувалите. Разбира се, това е тенденция от доста години насам. Но ГЕРБ успя да постигне същия резултат, какъвто постигна парламентарните избори през октомври 2014 година. Потвърди своя резултат от местните избори през 2011 година. Извинявайте. Говорим за около 900 хиляди гласа. Това обаче запазване на съотношението между ГЕРБ и БСП от изборите през октомври миналата година до тези избори фактически увеличава властта на ГЕРБ в местната власт. До какво може да доведе това? Вижте, има доста мои колеги, които говорят за преяждане с власт, а нещо повече, за твърде голяма отговорност, която трудно може да се носи. Да, действително, такива опасности има, но да говорим за някакъв катастрофичен сценарий вследствие на това, все още е рано според мен. Това, което се наблюдава обаче като много тежка катастрофа, е на втората политическа сила, именно на БСП. Не само за това, че БСП постигна най-ниския си резултат на местни избори, а и на избори като цяло между другото, защото говорим за под 400 хиляди гласа, между 360 и 370 хиляди гласа, а защото БСП започва да губи една много сериозна основа, която тя винаги е имала в последните 20 години в местната власт. Това нейно присъствие в местната власт успяваше да захранва цялата партия, нейните структури, с някаква жизненост. Нещо, което от тук нататък ще създава огромни проблеми на БСП. Да очакваме ли там ново олюспене в левицата? Видях, че има и подадени оставки от ръководството на БСП. Цялото изпълнително бюро днес подаде оставка. За ново отлюспване не знам, но ако левицата не тръгне на интеграционни и консолидационни действия в рамките на следващата една година, имам предвид в контекста на предстоящите президентски избори в края на 2016 година, загубата е практически гарантирана. Защото с това раздробяване на лявото пространство няма как да се даде сериозна конкуренция на тази доминация в дясно. Тактиката или по-скоро стратегията на БСП спрямо АБВ, партията на господин Георги Първанов, не сработи. Тя беше да се остави АБВ да отмере от само себе си. И тези избиратели, които бяха припознали АБВ като свой субект, да се върнат отново в БСП. На тези избори видяхме фактически, че АБВ съществува. Нещо повече. Движение 21 също съществува. Така че имаме вече три субекта, разбира се, по-малки от основния БСП, но които съществуват вече устойчиво повече от година, година и нещо. В този смисъл, ако не се тръгне на някакви интеграционни действия между тези три субекта, левицата ще постига все по-слаби резултати. Вие започнахте този анализ с еднополюсния модел.
Имаме обаче на чело на този единствен полюс един човек, който говори в първо лице единствено число, и то не от вчерашната си победа, а доста отдавна. Характерен него стил. Да. Може ли това да доведе до политически сътресения, особено в контекста на трудната търпимост между партньорите в реформаторския блок, например, и факта, че нямаме много стабилни политически субекти други извън ГЕРБ? Вижте, че той Борисов е от една година в съвършено нова роля. В ролята на обединител, нещо като цар на нацията. В този смисъл това е... беше коментирано тази промяна в неговото поведение много сериозно още в началото на неговия мандат. Но според мен тя е неизбежна. Неизбежна, защото ако ГЕРБ демонстрираше този си стил на управление и този си стил на поведение, както през първия мандат, то няма никакво съмнение, че тази крехка коалиция нямаше да издържи много дълго време. Тези местни избори затвърдиха доминацията на ГЕРБ, и ако до този момент не се струваше тази коалиция много крехка, ми се струва, че тези местни избори дадаха нов тласък на тази коалиция, в смисъл на който нито един от партньорите, които подкрепят в момента Борисов, не виждат реална алтернатива на неговото управление. Въпреки подхвърлените реплики в социалните мрежи и вижте, това емоциите. Това са конкуренти, в крайна сметка, говорим за реформаторския блок и ГЕРБ. Това са конкуренти в едно поле. Няма съмнение, че те в хода на кампанията имаха доста напрежение. Но когато говорим за отношението между ГЕРБ и реформаторския блок, доста често хората правят грешката да разсъждават за реформаторския блок като един субект. Това не е така. В реформаторския блок има два много силни лагера, които са враждуващи помежду си. Това от една страна имаме лагера на ДСБ, от друга страна имаме друг лагер около Движение България на гражданите на Меглена Кунева и СДС. Тези два лагера имат доста различно поведение, отношение към ГЕРБ и не само към ГЕРБ, а към различни позиции на партията ГЕРБ, към различни позиции спрямо това какво трябва да бъде бъдещето на блока. И когато говорим, че реформаторския блок, и така се дават заявки, че реформаторския блок трябва да става единен политически субект и да извърви пътя, който СДС извървя през 90-те години, защото СДС започна по същия начин, това според мен на този етап е абсолютно невъзможно. Защото не виждам как този лагер, грубо казано, около Кунева и около Карски ще се съгласи да издигне и да гласува за Радан Кънев като председател на евентуална партия. Може ли президентската номинация до година на така наречената десница да скара ГЕРБ и реформаторския блок? Ние имаме вече заявката на Радан Кънев за един от възможните кандидати. Радан Кънев все още не е казал дали ще се кандидатира за президент. Аз очаквах днес да получи този отговор, защото така, че след втория тур ще каже. Но дали ще има напрежение, все още е много рано да се каже, но не трябва да се разсъждава за тази заявка на Радан Кънев като ход, който той някакси представя своята кандидатура. Ни най-малко. Чрез този ход Радан Кънев единствено и само искаше да бъде страна в разговора около президентските избори. Защото фактически от няколко месеца, когато става дума за президентски избори, всички гледаме само единствено Борисов. Дали Борисов ще се кандидатира, дали ще подкрепи Плевнелиев или дали ще издигне друг кандидат от политическа партия ГЕРБ. Вие смятате ли, че Радан някой Кърв може да бъде страна при положение, че имаме един човек, който раздава градове на своите партньори? Радан Кънев опита да се яви като такава страна, но неговите заявки за обща дясна кандидатура чрез предварителни избори вътре в десницата, според мен недвусмислено говорят, са в интерес на ГЕРБ. Защото представете си едни общи избори в десницата между ГЕРБ и реформаторския блок. Извинявайте, но никой не си мисли според мен, че реформаторския блок може да победи с която и да е кандидатура, евентуалната кандидатура на ГЕРБ, защото те са партия, която разполагат с доста по-сериозна електронна подкрепа. Възможно ли е това да разцепи реформаторския блок? Защото вие сам казвате, като че ли един от лагерите в реформаторския блок е по-склонен да е по-близо до ГЕРБ, да търси повече компромиси? Няма съмнение в това. Може ли да се стигне до коалиция между ГЕРБ и един от лагерите в реформаторския блок и това да сложи край на тази коалиция, която толкова трудно се крепи въпреки всички сътресения, през които минава? Поведението на реформаторския блок и на тези две крила, за които говорим, много ясно може да се проличи. Вие доста точно го отбелязахте.
когато се появи напрежение между ГЕРБ и Реформаторския блок, вече 3-4 пъти се дава заявка, че Радан Кънев ще излиза от коалицията. Какво означава обаче да излезе от коалицията? Ще излезе от управляваща коалиция, има предвид. Това означава ли, че Движение на България на гражданите и СДС ще излязат от тази коалиция? Защото според мен те се движат доста по-близко до ГЕРБ, отколкото господин Кънев и ДСБ. Но пък тези баланси, ако допреди само две седмици не се струваха, че са доста в полза на Радан Кънев, че ДСБ е основният субект в Реформаторския блок, това, което видяхме на втория тур на балотажа на местните избори, видяхме, че всъщност кадрите на ДБГ, на партията на Кунева, по места извоюваха големите победи. Защото Георг Спартански в Плевен е близък на Найден Зеленогорски, който е заместник-председател на партията. И също така господин Йорданов в Добрич е от ДБГ. Така че, вероятно, тези баланси няма да останат същите. Понеже трябва да приключим един последен въпрос, наистина последен. По край играта на големите глас народен вкараха двама общински съветници в столична община. Една партия, която не е дала една пресконференция за тази година по политическа тема. Как си обяснявате този феномен? Типичен протестен вод. Видяхме го на някои избори преди това. Просто, понеже тя е до голяма степен столична партия и на местни избори можеше да се прояви нейния електорат най-силно и да получи представителство в Общинския съвет. Иначе като присъствие на национално ниво, по никакъв начин не прави изключение от предишни избори. Благодаря на Димитър Ганев, политолог от социологическа агенция ГАЛ, в негов прочит за изборите.